атакуваха с гранати консулството на Съединените щати в Гуадалахара, Мексико. При инцидента няма жертви, предаде Ройтерс. Властите вече са започнали разследване по случая. Нападението е станало няколко часа преди официалното встъпване в длъжност на новия президент на страната Андрес Мануел Лопес Обрадор. Град Гуадалахара се намира в щата Ялиско, където е и базата на най-големия картел в Мексико. Лидера на бандата Немесио Сервандес или Ел Менчо е в списъка с най-търсените престъпници на Съединените щати. Ройтерс напомня, че насилието в Мексико е доста сериозен проблем и за властите във Вашингтон, защото страната е най-големия пазар за мексиканската дрога.